Здравейте, приятели! Това е последният епизод на Наш дом. Книгата, която следите вече цели 4 месеца от края на януари месец. Да чуем какво се случва с историята на доктор Андре Луис, която толкова вълнуващо проследихме през тези месеци. И за да не сте много тъжни, и как да кажа, за всички унези от вас, които свикнаха да получават в петък някаква история от духовния свят, нещо, нещо по-дълбоко и нещо по-различно, което не може да прочетем в други книги, а, то остава хубавата новина, че от 29 май започваме да публикуваме, само че този път като стати в нашия сайт за спиритизъм, продължението на наш дом, всеки петък по една глава от книгата Пратениците на Медиума Шико Шавиер. Много вълнуваща книга, много по-дълбока, бих казала, като информация, но действително беше нужно да започнем с наш дом. Тя е така да се каже предиястието, преди основното. Продължаваме след това с всички останали от общо 11 книги на доктор Андре Луис, който е продиктувал на Шип Шавиер. Надявам се глава 50 да ви хареса. Тя се нарича Един гражданин на наш дом. Чувствах се много уморен втората нощ, започнах да осъзнавам стоиността на духовното хранене чрез взаимна любов и разбиране. В наш дом можех да изкарам няколко дена в активна работа без обикновена храна, в тренинга за извисяване и просветление, на който много от нас се бяха посветили. Всичко, от което се нуждаех, беше присъствието на моите скъпи приятели, тяхната привързаност, освояването на чисти елементи от въздуха и водата. Но тук, в моя земен дом, не намерих нищо, освен тъмно бойно поле, където любимите хора се бяха превърнали в екзекутори. Ценните размишления, които думите на Кларенсио бяха вдъхновили у мен, дадоха на сърцето ми спокойствие и отеха. Най-накрая започнах да разбирам човешките нужди. Аз не бях собственик на Зелия, а нейн брат и приятел. По същия начин не бях господар на децата си, а техен другар в борбата и постиженията. Спомних си, че госпожа Лаура веднъж ми каза, че всяко създание във време на изпитание и свидетелство трябва да се държи като пчелите, да се приближи до цветята на живота, които са благородните души, в полето на спомените и да извлече от всяко субстанцията на добрите примери, за да придобием мета на мъдростта. Приложих полезния съвет за моя случай и започнах да си спомням майка си. Не се е ли пожертва тя в името на моя баща, до степен да приеме едни нещастни жени, като дъщери на сърцето си. Наш дом изобилстваше от подобни вдъхновяващи примери. Министър Венеранда редица векове работеше за духовната група, която беше особено привързана към сърцето й. Нарсиза саможертвено служеше в залите, за да получи духовно одобрение за завръщане в физическия свят за една задача на подкрепа. Госпожа Хилда бе преодоляла дракона на долната ревност, а жестовете на братството, които получих от другите приятели в колонията. Куаренсио ме посрещна с отдадеността на един баща. Майката на Лизия сме прие като един син – а Тобиас ме направи свой брат. Всеки от новите ми другари ми предложи нещо полезно за изграждането на нова психическа нагласа, която бързо се надигна в моя дух. Опитах се да се абстрахирам от привидно неблагодарните забележки, които чух в домашната среда и реших да поставя божествената любов над всичко и нуждите на моите ближни над всички мои чувства. Макар и изключително уморен, аз потърсих стаята на болния Чието състояние се влушаваше с всяка изминала минута. Зелия държеше ръце на челото му и обляна в сълзи, казваше: Ернесто, Ернесто, съжали ме, не ме оставя и скъпи, какво ще стане с мен, ако ме напуснеш? Бълният погали ръцете й и й отговори с огромна привързаност, въпреки силния задух, който го измъчваше. Аз се помолих на Господ за необходимите енергии, за да поддържам съществено важното разбиране и започнах да гледам на съпрузите като на мои брат и сестра. Научих, че Зелия и Ернесто се обичаха дълбоко. Ако наистина исках да бъда техен брат, трябваше да им помогна с ресурсите, с които разполагах. Започнах работата, като се опитах да просветя невежите същности, които поддържаха тясна връзка с болния. Трудностите ми обаче бяха огромни. Почувствах се изтощен. В тази спешна ситуация си спомних урока на Тобиас – който каза, че не всички жители на наш дом се нуждаят от аеробуса за транспортиране, защото по-развитите обитатели на колонията имаха силата на волицията. Това е способно за носене в пространството. И не всички се нуждаят от комуникационни устройства за да разговарят на разстояние, ако поддържат един с друг едно ниво на съвършен унисон на мислите. Тези, които са, са настроени по този начин, могат свободно да изберат процеса на мисловен разговор въпреки дистанцията. Спомних си колко полезно би ми било сътрудничеството на Нарсиза и реших да опитам. Концентрирах се във вибрациите на пламенна молитва към отца и във вибрациите на молитвата отидох при Нарсиза, търсейки помощ. Казах и в своите мисли за болезненото си преживяване, съобщих и за целта ми да помогна и настоятелно я призовах да не ме забравя. Тогава се случи нещо, което не бях очаквал – след около 20 минути, докато все още бях концентриран в молитвата си, някой ме докосна лек по рамото. Беше нарсиза, която отговори на повикването ми с усмивка. Чухме обата ти, приятелю, и дойдох да те видя. Не можех да бъда по-щастлив. Пратеникът на доброто се огледа и веднага разбра сериозността на обстоятелствата. Нямаме време за губене. На първо място тя започна да прилага укрепващи пасове на пациента. Изолирайки го от тъмните форми, които изчезнаха като на магия, после се обърна към мен решително. Нека отидем в природата. Последвах я бързо. Усещайки моето любопитство, тя обясни: Човекът не е единственият, който получава и излъчва флуиди. Природните сили правят същото в различните царства, на които са подразделени. В случая на нашия пациент, ние се нуждаем от дърветата. Те ще ни помогнат ефективно. Възхитен от новия урок, аз я последвах в мълчание когато пристигнахме на едно място, където се спускаха огромни палмови листа. Нарсиза повика някого с изрази, които не можех да разбера. След няколко мига, осем духовни същества откликнаха. Изключително изненадан видях за да ги пита дали наблизо има манго и евкалиптови дървета. Добре информирана от приятелите си, които бяха напълно непознати за мен, сестрата обясни. Братята, които ни помогнаха, са обикновени служители в растителното царство. Виждайки моето очудване тя продължи. Както виждаш, няма нищо безполезно в дума на нашия отец. Навсякъде, ако някой има нужда да се научи, ще има и кой да му преподава. И където възникне някаква трудност, провидението се появява. Единственото жалко същество в божественото творение е невнимателният дух, който се осъжда на бездните на злото. За кратко време Нарсиза манипулира едно определено вещество с еманациите на евкалиптовите и манговите дървета, и през нощта ние прилагахме този лек на пациента чрез обикновено вдишване и поглъщане през порите на кожата. Той показа видими подобрения. Рано на следващата сутрин лекарят отбеляза изключително изненадан. Тази нощ е имало необикновена реакция, истинско чудо на природата. Зелия сияеше, къщата беше изпълнена с нова радост. На своя ред аз чувствах голяма радост в душата си, един много голям кораж и красиви надежди оживиха моето същество. Разбрах, че силните вериги на нището, дълбоко в мен самия, бяха разрушени за винаги. Същия ден се върнах обратно в наш дом, в компанията на Нарсиза и за първи път опитах способността си за волиция. За един миг ние бяхме покрили големи разстояния. Знамето на щастието се разгъна в душата ми. Казах на великодушната сестра за лекотата, която чувствах, а тя обясни. В наш дом повечето от спътниците ни лесно биха могли да се справят без въздушни автобус и да се транспортират сами по своя воля в зоните на нашия вибрационен диапазон, но тъй като мнозинството все още не е придобило тази способност, всички се въздържат да го използват на публични пътища. Това въздържание обаче не ни пречи да използваме процеса далеч от града, когато е необходимо да се покриват дълги разстояния и да се пести време. Едно ново разбиране. И нови радости обогатиха духа ми. Инструктиран от Нарсиза, аз се движех между земния дом и духовния град без големи затруднения, усилвайки лечението на Ернесто, чието подобрение се установи бързо и категорично. Кларенсиум ме посещаваше, всеки ден и показваше удовлетворение от работата ми. В края на седмицата свърши първия ми отпуск от залите на поправителното. Щастието се бе върнало при съпрузите, които бях започнал да ценя като свои събратя. Следователно беше време да се върна към полагащите се задължения. За спалата и галеща светлина на здрача, аз поех по пътя към наш дом, напълно променен. През тези седем кратки дни научих безценни практически уроци за живото почитане на разбирателството и истинското братство. Сюблимната красота на вечерта изпълни ума ми с възвишени мисли. Колко е велико божественото провидение, казах си аз в един вътрешен монолог – с каква мъдрост Господ се разпорежда с всички работи и житейски ситуации? С каква любов се грижи Той за цялото си творение? Изведнъж нещо ме изтръгна от размишленията, в които бях потънал. Над 200 спътници дойдоха да ме посрещнат. Всички ме поздравяваха с щедри приветствия. Лизиас, Ласиния, Нарсиза, Силвейра, Тобиас, Саустиус и многобройни работници от залите бяха там. Изненадам по този начин, аз не знах как да се държа. Тогава министър Кларенсио се появи пред всички, пристъпи напред, протегна дясната си ръка и каза «До днес, Андре, вие бяхте мой ученик в този град, но от сега нататък, от името на губернатора, аз ви обявявам за граждани на наш дом». Защо такава щедрост, когато моят триумф беше толкова малък? Не можах да сдържа сълзите си от емоция, които задавиха гласа ми. Размишлявайки за величието на божествената доброта, а се хвърли в бащинските ръце на Кларенсио, плачейки от благодарност и щастие. И това беше края на наш до глава 50. -та. Очаквайте ни в сайта с продължението пратениците всеки петък, сайта за спиритизъм, който ще видите в описанието на това видео.